Аз никога не се виждал, но нищо. Виждате, Не, нищо. Айде, гребен напред. Раз. Готови. Стоп. Напред. Идва! Теси назад. Теси назад! Стоп. Напред. Дай! Теси напред. Дай, теси напред! Браво! Стоп. Много добре става. Напред. Раз. Напред. Раз напред. Раз, граби. Алексей. Раз напред. Раз и гол. Раз. Раз напред. Раз напред. Раз напред. Раз напред. Раз, стоп. Напред. Раз. Раз напред. Раз напред. Стоп. Спокойно сме? Да. Напред. Раз напред. Стоп. Стига. Назад. Раз назад. Раз, стоп. Още малко. Не, там. Тук ли да подаваха вчера? Гледай. Гребен назад. Раз назад. Раз назад. Раз назад. Раз назад. Раз назад. Жоро, има релки там, братле. Влез я прекарай тук, ще се спука лодката. Има релки тук, няма да знае.